още през месец ноември с вас в ваше предаване уточнихме, че така както харчат националния бюджет, тези хора до 1-10 април ще докажат, че са неспокойни, неточни, неясни и просто злоупотребяващи с държавния бюджет. Така се случи, ние прогнозирахме тогава около 30 милиарда външен дълг, той скочи на 33 милиарда и 300 милиона. Това опасно ли? Това е много опасно, защото разликата, която се получи през второто тримесечие, говорим за 1 и 10 юли, няма да може да се компенсира с други инструменти и с други модели на поведение, тъй като ако бяхме не пропуснали варианта с еврозоната, ние щяхме да молиме по един или друг начин да моделираме поведение, което касаеше отпускане на пари в резервен план по схемата на еврозоната или обратно осигуряване този валутен резерв, който имаме в Българска народна банка за около 4-5 години за страната, а не превеждането по сметките в Централната банка на Европа. И по този начин можеше да ползваме част от този вътрешен резерв за успокояване на ситуация. Сега е абсурдно да пипаме тези пари, защото те са основата и баланса на валутния борд. Обаче те казват, че този дълг не бил голям, че бюджета може да го понесе. Да, този дълг не е голям според тяхното виждане, защото на практика се потвърждава условието. Ако ние имаме 5% плюс брутен вътрешен продукт всяка година и сме поставили така нещата, че инфлацията като базова осигуреност не доказва влияние върху труда и върху доходите, тогава е лесно. Обаче при тази инфлация, при 25-30% инфлация и при новата, която ще дойде след пускане на гъста по новите тарифи и изобщо цялата енергийна криза при изправянето в края на второто тримесечие, нещата ще бъдат отясни по-ясни. Те не могат да компенсират с никакъв паричен резерв ситуационната връзка. Не може от едната страна да вземаш от Българгаз или какво си количество по 75 до 80 евро на месец в разликата и не може в другата част запуснеш на междинна компания, която е запазила 2 милиарда кубни метра газ с обещанието, че 1 милиард кубни метра ще отиде в Гърция, пък другия ще дойде в България при цени, които са в абсолютният парадокс. Идват пак от Газпром и трябва да се платят с по 30-35 долара повече за 1 милион кубни метра. Някой казва, че това е далавера. Вие съгласни ли сте? Това си е абсолютно чиста далавера. И аз не случайно написах вчера една статия за ПИК.БГ, в която отразих условието, че правителството се превръща в една организация на change of change. Тоест, не може ти постоянно да моделираш поведение с смяна на валути и да останеш незабелязан на фона на този глад, който в момента съществува в страната. Кажете ми, има ли нещо вярно в тезата на опозицията, че правителството нарочно е стигнало до там да се спре газа от Русия? Еми, то е ясно, по-ясно. Нарочно са го комбинирали така. То е ясно, по-ясно за всички. Отказа да се изпълни условието, което 16 държави в момента плащат, т.е. Газпромбанк да моделират прехвърляне на валутата в рубли и разплащането им с това, което отклонява минимум, максимум 0,5% от цялата стойност. Докарването състояние да плащаме не е 0,5% от цялата стойност при тази обмяна, а да плащаме по 30-35 долара разлика, това е абсолютно умишлена комбинация, в която да има преразпределение на този
тази разлика, която ще се получава. И това е абсурдно, едно лице с една фирма да може да притежава варианта за запазване на определени количества газ от Газпром и обратно държавата България да няма тази възможност. Значи, това е просто смях в залата, както казва парламент. Обаче Асен Василев казва, че като вкарали тези пари, те са си платили всъщност газа, който ние трябва да платим. Така. Но те не знаели дали от другата, от руската страна, така, няма да направят такъв курса на рублата, че да ни излезе безкрайно скъпо. Има ли значение и по какъв курс на рублата всъщност ще се обменят тези пари? И нали се убедиха какъв е курса на рублата в момента? И като преизчислиха състоянието, видяха, че отклонението не може да бъде повече от 0,3 до 0,5%. Отклонението, говорим за парите постъпили по сметка на Газпромбанк. Тоест проблема не е в курса на рублата. Абсурд, защото те така представиха нещата. Как другите държави, да ни питат, да са по-ограничени, по-тъпи или по-незнаещи, другите финансисти, които внасят не 1 милиард и половина тире 2 милиарда кубни метра газ, а внасят по 50, по 60, по 70 милиарда кубни метра газ. Значи, ти рискуваш, ти правиш комбинация, за да дадеш на частно лице прехвърляне доставката на газта, ти рискуваш да блокираш абсолютно цялата тежка промишленост, която има нужда от този газ. Ти тълкуваш по един обратен начин разликата на тези плащания и изведнъж доказваш нещо, което нито се е случило, нито е пробвано, нито е платено, за да видим каква е разликата. Крайна. Всъщност искате да кажете, че правителството принуди Русия да ни спре кранчето. Така ли излиза? В общи линии, в обща последователност е точно това сторено. Няма никаква разлика това, което констатирате като въпрос. Защо Русия спря само на България и Полша газа, а на другите страни не? Защото България и Полша се измудериха, за да докажат, че няма да спазят държавното условие, установено от руската държава, да плащат на Газпромбанк валутният курс по отношение на купения газ и да го превалутират в рубли. Това е цялата работа. Те казват. Тоест, ние не признаваме онзи вътрешен или международен закон, който е установен като вариант, за да реализират тая програма. Западните държави, 14 държави, изправят това плащане в момента и чакаха вторичното реагиране примерно на председателката на Европарламента или на всички онези, които вземат решението за тези третични констатации от гледна точка на блокаж на руската икономика. Дали днеска ще бъде кръста, утре ще бъде петрол, от други дни ще бъде това. Но руската държава и тя взима онези мерки, с които ние сме тотално ощетени. Защото как сега в момента ние ще купиме резервни части за 5-6 блок на атомната централа? Как ще купиме онази абсолютно необходима апаратура, която може да се произвежда само в Русия? Как ще задоволиме рисковата възможност нашите предприятия, които работят с резервни части и са обвързани с тези огромни машини, след като нямат право да купуват това? Тук вече проблема става фундаментален. И не можем да говорим само за някакви си 2 милиарда и половина газ с прехвърленията и с някои от други отцепки и с тези механизми по отношение на change of change, смяна на когато им пожелаят и каквото пожелаят, а тук става въпрос вече за фундаментално разминаване на структурата на икономиката на държавата. И тук, ако те не могат да си направят сметка, като кооперирано движение, като модел на отношение, като запазване на стопански неутралитет и като гарантиране на този стопански неутралитет, то тогава за какво става дума? А някои лидери нарекаха правителството, в смисъл някои хора в правителството, крадци. Вие смятате ли, че това е така или е преувеличено? Да, аз не искам да използвам този израз, но след като мине този месец
И ако фирмата, която е натоварена да продава газ на България, тази МЕТ, отчете 35% разлика, тогава класификацията и одобрението на иска за кръци отива малко по-нататък. Още по-нататък. Отива по-нататък, защото там става вече въпрос за умисъл, става въпрос за присвояване, става въпрос за мащабна далавера, става въпрос за много-много по-тежки неща. Но накрая на месеца ние ще видим какво сме получили на практика, какво сме купили, срещу каква стойност, и тогава вече трябва да разгърнем пълната картина. Кой продаде гъста от Чирен, за колко я продадаха, как я продадаха, защо нямаме 86-90% резерва, както Полша има. А точно обратното. Ние имаме само 16% при условието, че имаме вътре 16% от запълняемост и имаме газ цифром словом само за 2 седмици. Кажете, може ли да прогнозирате, вие сте финансист, може ли да прогнозирате евентуално, ако е с 35% разликата в цената как края на месеца, колко пари ще бъдат присвоени? Трябва да видим плащането, за да говорим с абсолютна точност. Но ако те реализират това условие, значи годишната разлика може да достигне 800-850 милиона долара, което ще бъде тотално и фатално за българската държава. И ще отидат в офшорна компания. Ще отидат задължително в офшорна компания и оттам ще бъдат захранени сметките на мислителите, които моделират това поведение. Това изглежда наистина кошмарно. Сега, аз с изненада разбрах, че вие сте вече в екипа на бившия премиер, служебен премиер Стефан Янев. Така ли? Да. Стефан Янев доказа, че може на практика да промени мисленето и отношението си към държавата с модели на поведение, което при тези цивилни хора, завършили Харвард, нямат и помен от историческата необходимост да възприемат българската демокрация по коренно различен начин. Защото нашата българска демокрация се изроди в някакъв хан, всеки прави каквото си иска и тази мобилна държавност, тази сила, която ние трябваше да осигуриме за България, се превърна в една утопия. Всеки идва, обещава, на третия месец злоупотребява, на шестия месец потъмнява и в крайна сметка нищо не е проследяемо, нищо не е ясно и така нататък. Но и при Стефан Янев нещата не са ясни. При Стефан Янев нещата могат да бъдат ясни от друга гледна точка и аз се надявам, че това ще стане. Ако той успее да намери професионални екипи, които да подготвят неговата стопанска икономическа програма, ако той успее да балансира нещата и вкара в така една последователност като ход на действията си като държавник, имайки вече опита от структурирането на двете служебни правителства, в един момент условията за държавата, съобразяване с резервите и с възможности, може да потръгнат по-добре, отколкото тази последователност при така наречените променени хора, всъщност доста изостанали според мен. Но защо всъщност, какво ви привлече толкова в него? Аз не мога да разбера, като журналист, нали, наблюдавам абсолютно всичко, не мога да разбера неговите възгледи по нито един въпрос. Даже стана въпрос, че преди време, че той е внесъл предложението, както каза Корнелия Нинова, да се купят още самолети, сега излиза с някакви пацифистки така идеи. Въобще е доста аморфно стои на сцената. Какво всъщност, къде е идеологията? Вижте, всеки военен, каква е идеологията? Всеки военен, който е подработен в схемата на общата дипломация, има едно просто неизказано и стънчено мислене, което фронтално като държавник не може да се забележи изведнъж.
Какви са неговите идеи? Каква е неговата идеология? Тук става въпрос за поемане на един рекурс за движение напред от гледна точка, съчетан само с този израз, вкоренен в този израз, възход. А не това, което се получава с това правителство вече 6 месеца. Те не са мръднали един сантиметър, не са направили път един сантиметър, не са ремонтирали път, не са направили това, не са направили, нищо не са направили. Просто България има бюджет, в който има планувани капитални средства и в тези капитални средства не са изхарчени 10 лева. Има милиарди пари запланувани в тези средства. Нали при Стефан Янев като служебен премиер се спряха всичките тези сделки? Добре, спряха се всички сделки, но на 1 ноември започнаха с новото правителство. На 1 февруари имаше нов бюджет. Знаеше се откъде какви пари ще се вземат и така нататък. А не тук Василев да прави 4 понеделника по 500 милиона заеми, да вземе 2 милиарда заеми и да ги разпръсне наляво надясно с всички условия. Без да има съсредоточена схема, защото за януари можеше да не се работи на външни обекти, обаче през февруари, март и април за 3 месеца те трябваше да усвоят поне 15%. Не говорим за повече, поне 15%. Какво се получава? 1 януари до 1 май ние в момента не сме изразходили един лев за никакво капитално строителство. Не е бодисана една стена, не е построена една сграда, не е започнато строителство по някакъв път, по някакъв мост. Нищо не е направено, абсолютно нищо. И сега в момента се чудят по какъв начин да премодилират този процес и да видят какво ще изпълнят. И ще се оправдаят с войната. С всичко друго ще се оправдаят, с изкарчените пари, с другото, но няма свършена никаква работа. Кажете ми, къде стои президентът в момента в тази политическа шахматна дъска, царят? Той е в патова ситуация. Патова. Той не стои ли зад Стефан Янев? Той може да приема условието и сигурно го приема като достатъчно ясно, но той е в патова ситуация заради прогнозният максимум и минимум по отношение на перспективата, която бе съчетана в изваждането на тези младежи и постановяването на цялата власт в страната. Защото... Той носи вина за това. Защото при всички положения, когато ти преопределяш политическата същност на определени хора и очакваш изпълнение на една детайлна държавническа програма, се натъкваш на разни ходове, които парализират цялата система, ти не можеш да се съгласиш с тази обща негативна констатация. Трябва да намериш изход от гледна точка най-малкото на моралното предразположение към народа, към който си му обяснил, че в един момент тези носители на качества хикс и грехизет са в състояние да променят, да подобрят стопанската конъюнктура в страната и да изварят на длан нов стил, нов модел, за разлика от бившите управляващи. Всъщност това президента обеща, нали, той обеща, че ето това правителство с тези нови момчета, Кирил и Асен, той не мога да цитирам точно, но ги похвали, че колко ще бъде успешно всичко и много това, скоро. И всичко това на 151 на 5-я месец се превърна в една жалка утопия. Стефан Янев също ще се дистанцира от президента, предполагам. Аз не очаквам такъв тип дистанциране. Аз очаквам извеждането на принципността и извеждането на база факторите, които трябва да премоделират истинският вариант за състоянието на България. Ако ние не отвориме и не сложиме на долната основа черга, не сложиме цялата констатация по отношение на истината днес за България, какъв възход ще правим? Разликата в тази тотална деградация, която стига България в публичните си взаимоотношения между отделните хора в страната и тази беднотия, която докараха, ще породи много негативни страсти в 85% от народа. Народа е беден, необвързан, в хранителен план много сложен,
тежко. Проиграха цялата схема с енергетиката в много груп вариант. Накараха там тези 30-40 човека да спечелят и 3 милиарда за това лек духа. Не можаха да обвържат системата по разликата. Този филм с Булгаргаз и с вноса на гъста е вторият наръчник на тази кражба, на тази злоупотреба. И от тук вече виждаме, че това отрицателно салдо се надгражда и отива вече към земята. Пада абсолютно всичко. Последно да ви попитам, възможно ли е Русия да ни удари и нас? Не, абсолютно. Не, няма причинно-следствени връзки такива, които да дадат възможност на руското правителство да не проумее, че няма абсолютно никаква нужда България да бъде ударена. За какво да бъде ударена България? Не, както ни спряха кранчето, така не пречи да ни пуснат някои от тия свръхзвуковите. Значи, тук става въпрос за други неща. Тези междусобици от 2014 година в Украина родиха много негативи. Хората, които препроектираха този подход по един или друг начин не съзнаваха, че тази целева помощ, която идва от Запад, ще бъде използвана дълго и вечно. Тук, като излезнат фактите от подземята на 27-то километра по коридори от първи до седмият етаж под земята на Азовстал, като излезнат съветниците, които сега в момента са отдолу към 204 човека. Съветници на НАТО? От НАТО. НАТО, като излезнат резултатите от 1 до 6 и от 6 до 19 лаборатория, в общи линии ООН ще трябва да вземе отношение. Днеска ООН не желая да вземе отношение, но рано или късно ООН ще вземе отношение. От този момент вече настъпва втората част. ЗОВ и групите, които работят по тази схема, по всяка вероятност пак чрез ООН ще бъдат разчертани напълно и ще се търсят причинно-следствените връзки за избухването на войната и за следението, защото в крайна сметка, ако имаш убити 14 000-15 000 души, включая 501 деца в за 7-то години. Ако имаш изстреляни примерно 34-5 хиляди ракети в посока на Донбас и един път да кажеш и носиш никаква отговорност, значи нещата ще бъдат по коренно различен модел приети. Така че аз съм абсолютно сигурен, че за България ние няма да имаме никакъв проблем. Проблема ни е един единствен по отношение на икономическата база и от загубите, които констатираме по цялата верига. Аз много се страхувам от поддръжката на онези капитални базови ремонти, които ние трябва да направим, а тези части ги има само в Русия и липсата на тези части при нас ще ударят много тежка програма по отношение на възстановителните процеси на техниката.